някой от скрип и ще те направя ротив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. What the fuck? Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Венодар Шесено и тук при мен е EO2, aka Арек, aka човека с динята 2. И заби си в купче, човек, сериозно, не се бавам. Сега? Сега си добре, но че само си оправя тук настройките, че не ми трябва Advanced OpenGL, също така не ми трябва и графикс на Fancy, а просто искам си игра, така нормално. Ами има хими бушите да го сложи тук, бе, значи. Добре, значи гледай са, хими тук сложи някакви простоти, но няма какво правим изучение. Стигнали сме до края на мапа в Hardcraft, доказателство. Дай им координатите. Няма ми дам координатите. Добре, ще ви дам. Значи, тихо, тихо, че всички ще дойдат, ще огрифат финала на мапа. Искаш ли да огрифат финала на мапа? Никой не иска, така че... Значи, гледаш странното нещо, като отида до тук, нали, ме беква назад. Също така сме стигнали до другия ъгъл, който като стигна до тук, ме беква и тук назад, но на други страни не ни беква. И стана нещо много интересно, че тук на финала стават доста големи бъгове. Намираме доста странни неща, нека сега... Так, като, например, нека сега просто се разходим, нека да не спойваме, а просто да се разходим. Да, окастрени овце. Да, саплинги, също така, много интересни неща намерихме. Да се разходиме, да видим. Ох, майка ти деба, не мога да излезе. Мисля, че става нощно, много бавно става нощно в Hardcraft-а. Цветенце, добре. Ще направим пожар. Не, няма смисъл да правим пожар, то ти го отлиз. Тук сме на Village Biome, by the way. Да. Но не можем да отидем наляво, защото... Да, не мога отидем наистина, не мога отидем наляво, ето виж. Ето, там има тикви, дами господа. Да, има някакви тикви там. Виж, като ти робя до тук и то ни връща назад. Оп! Аре, връща назад. Демек, това е лимита на мапа. И ето ги тиквите, има някакви овце. А къде бяха другите овце там, де ги намерихме? Покастрените ли ми назад, ти ме телепортира? Да, те бях след планината, чак. Намерихме уникален дънжен за бит планината. Да, сега ще ви го покажем уникалния дънжен. Ако ще кажа, вие сте го направили този дънжен, вие сте намерили мостон и сте го плеснали най-нагло този дънжен там. Да, ма не е така. Също не трябва. Имахме доказателство, имахме спаунер на животни, но вече го нямаме. Ето го дънжена тук. Да, мога проверите колко спаунера е щупил EO2 в сайта на Hardcraft. Да, поне 10. Ето това тук е дънжена. Ето го дънжена. Ох, майка модела. Не сме огрифали мостон, ето тук остана още малко, не? Да, сега ще изпиша, че намеря. Ето го намери вече колко мостон, защото не съм взел. Не, просто ти си намерил 10 дънжен уж. Добре, там има някакви опции, обаче не му стигам до тях, за жалост, блокиране мапа. Сега... Това тук причина пишка, нека се дженерит, а дженерит не се. Чакай малко, чакай. Дженерит не се. Дженерит не се. Кой е причина пишка, бе? Еле, ма той диагонал нека си не се вижда, но не може да се дженерит не са. Ма причина на една много готина пишица. Не мога да дума на Веном. Не, моята любима дума е пенищ. С 6 и 4. Е така. Пенищ. Е така. Това ми е любимата дума. Къде бяха дни овци, де бяха огрифани? Огрифани овци. Ти ще бяха там назад, е там напред. Да, what the f... Не на там, бе, не. Ела да видиш нещо между другото. Некой тук си е слагал... Некой тук е слагал такова, виж. Не бе, идиот такъв, те овце едат трева. Така ли? Ми да. Як? Не, аз мислих, че некой тук... Ама не, сериозно, тук... Тук няма живо същество, няма. Не, тук това е, тук грифа и, да знаете, тук... В радиус от 1000 купчета няма абсолютно никой... О, шит, стал нож. О, не, има някъде на 1000... Намерихме изставени мини, но нямаше вътре нищо експорвано. Да. Намерихме сигурно 10 честа и 5 дънжена, поне. Тук стигаме до друг Блатес Бам. Не беше на тук начин. Имам братя! Шпация Макс и снимай клип. Тук е шпацията, дами и господа, да влезе преди той при нас за дой, ако иска. Кога играете? Hardcraft. В момента снимаме едни интересни неща, които намерихме тук. Накъде бяха само, беше чудно, напред ми че... Не, овцете бяха напред, ама ти запали... Аз имам една много важна новина, бия Viper на Winter Mouth. Бе, изчезви от тук, кой ще го биеш? Много позори на Viper, Арчо. Арчо, Макс. И ще му правим реклама в момента, Макс. Аз ще запомня как се е бати, смениш ли? Добре, махи се, Макс. What the fuck, беше... Рандом намесване от шпацията.
Не, не ги обичат. Ето натам мисля, че натам мисля, че беше пътя с овците. Не. Да, точно натам, точно натам. Ето тук е тръстиката с четирите, кушата е висока, да. Аз помня тръстиката колко е висока точно. Ето тук имаше някъде. Ето едно от грифаните. А, да, ето го грифа на овца. Ето погледнете. Значи не знам как са огрифани, това ще бутнем и тази водата, мисля, че са, че са влезли в водата си на мокри. Морската вода. Вода. Е, там мисля, че има още една овца, мисля, че е огрифана. Нямам Optifine да доближа, я да шутира на вода. Аз имам Optifine, не е огрифана. Не е огрифана? Не. Добре. Че само да си изям храната. Имаме две, ето е, не. Ето вижте, че не знам от как се, не знам как се получи тези, не може някой да идва до тук просто, да. Някакъв бъг в дженеритмето, вероятно. Да, не, нито пък ние нямаме Shears. Ние нямаме Shears, аз нямам Shears, често казвам. Ето ми айтемите моите. Нека се пали огън. Що? Не знам. Добре. Това химия ли го щупи това дърво, кога бе? Не, да, той грифа дървото, защото е гаден дървчик. Не гаден дървчик, ама дървчик. Той грифа тук някакво дървчета, се спомням. Да. О, прекрасния залез, ще го видя с Optifine. О, прекрасен. Много бързо за нас. И знаеш, че когато става нощ, става напечено в Майнкрафт. Да, и тук ще има доста. Тук се надявам да няма никакви купуси, които да ни изплашат и да спрем този жалък клип. Не жалък. Но и друго нещо, много цветя на едно място, също, които не са слагани от нас. Да, наистина, но... доста ето поне колко много цветя има. А на мен не ми занимава да пращам, да си дам кредитите за някакви цветенца в сайта, я стегна. Така че не съм писал глас. Нито Алек. То пак ще има. Пак ще има тапаци, които ще кажат, че ние сме ги слагали естествено. Да, разбира се. И че ние сме. И между другото за уния дупки, дето говорихме. Кажи им, че са абсолютно legit generated. Даже намерихме едно перфектно квадратче в стаичката. Да. Дето на такова ме. Много перфектни неща, но координатите един как вървят. Оу, хикса ни е наши колко? Колко? 1392. О, значи вече сме доста сме мръдни. А зета няма да спомням колко е, само. Да, няма да спомням какво е. Но близо сме до линията, горе до на 100 купчета, 200 максимум, нали? Какво видиш? На 100-200 купчета сме от линията, нали? На зета ли ми. Малко повече. Стотина, 300 всъщност. От, Барто, има XP тук, ало? Пак ли XP? Да, Барто, пак намерих рандом XP, ето поне. Ето, ето, върна ли ме? Дай го, виж в момента го взимам, ето, взе го. О, мага. На клип ще виж. Сил някой ще каже, че сме паузирали за стотна, запомнили сме къде точно. Е, о, още XP е тук долу. Ще сме някой сигурно се е пребил, вероятно. Някой е животинче. Някой ще каже, че сме паузирали клипа, пребили сме някой животно. И сме продължили отново с клипа, съвсем наго. Окей. Има някакви плуващи неща в водата. Ти ето? Хайдук. Тук вече няма. Тук вече няма как да е паднал нещо. Видя ли XP-то? Да, видя, че го взе. О, омагалото, още виж. Къде? Ладно, тук няма как нещо да се е пребил, я се стени. Омага, във водата има още! Добре, във водата няма как нещо да се пребил. Ето, това вече е странно. Значи вижте какви бъгове стават, вероятно са бъгове, не е херобрание. Омага! Ние не вярваме толкова много в такива неща, дето са недоказани, смисъл завят. Окей, продължаваме с мистериите, доста странно. Зомби. Между другото, знаете ли какво ми направи впечатление? Ти забелязваш ли, че много малко гадини се спалват тук, а? От как сме стигнали до тук, да. Само едно зомби се спално, знаеш тази работа? Сега, да, само едно зомби и много животни. И сега някой ще каже, че тук сме избили всички Опа, още XP. Че тук сме избили всички зомбите и сме паузирали, сме избили всички зомбите и това са техните XP. Разбира да. Се. Да. Или сме фърлили XP, което не може стане. Ела прибиме някакво пръсно. Че няма да слагаме абсолютно никакви айтеми тук, защото искам да остане девствен от това място. Приби това животно. Прибити прасета. Също така, ние започнахме клипа с първи левел, да не кажете, че нещо сме прибили. Не знам с какъв левел сме започнали, обаче всичко си излиза точно ако ги шистите, ако искате. Мисля, не сме започнали урода преди 5 минути да имаме 10-ти левел. Да, почнахме го доста отдавна. Ама аз смисъл съм умирал, де. Е, да, те си убил, да върши в равнина. В корито. Мога да покажем уважаемото ни кори. Да, може, да.
И някакъв пер аз ми е вързал с никнейма. Това го знам. Не, да, само един ми много хора, ме спокоя, всички сте баннати момчета. Лапайте ми пишката, айче, чувам се. Ми само ако сте някакви момичета мога да пишка дома. Зави е яре да продължаваме към клипса. Глуп се почина да говоря вече. Чекай, къде си бяга? О, мога на Random XP. Пак ли намери, бе? Да, Random XP до това. Къде ти си изпуснал? Ами не знам. Виж колко много Random XP-та, човек. Това бати изрудското. Какъв е... Не знам. Не знам каква е причината да има толкова. Ето пак тръстика висока 4, а това е 3. Не, тръстиката 4 си е нормално за дженерейт, ама 5-6 вече не е нормално. Само някой е слагал. Но тук не е, тук нищо виж, тук гриферите все още не са стигнали. Аз тук вижте няма нито един торч, няма абсолютно нищо. Е, разбира се, някой ще каже, че всички торчове сме ги счупили. Стига бе ти. О, ето е още XP. Виж, ела, и пера и такова. Ела бързо, пардън. Добре, няма ни фолвейк от перо и... Добре, кой ще убие кокошка? Кокошката не мога да умре, освен ако някой не е убил. Ние не сме убивали кокошки. Защото се деспална от айтеми, така че скоро умрява някаква кокошка тук. Вижте колко странно, е това вече прасе ти го уби. Да, аз убих прасе, да си ги убием за едно пържок. Ето се чува, то се чува на клипа, ако не ще убиеме. Логично да се чуе. Сега преси си да не записвам звуковата, това е абсолютно глупо ще стане. Ма нема паузирам клипа, защото някой ще каже, че сме паузирали не за да видим звука, да имаме звук, ами защото сме искали да сложим някъде си нещо. За да може да... Да, затова... Що сме мишли, за да си потрошим, да, за това... Его бе! Крипър сега видяхме. Иначе няма дължи друго, ще е крипър на зомби, който сме видяли тук. Тук няма много монстри, това е много странно. Макар че въобще не е осветявано никъде. Да, вижте, че не е осветявано наистина никъде. Вижте, по горите трябва да има навсекъде изроди, вижте, няма тук. Много рядко, което вижте колко малко се спамват. Само прасета... Си имаме тук някакъв плаш, гледам. О ма гад! Ето там има равина, която не ми се дженерейтваме до там, чакай да отида да видя. Виждам огромна равина, много лава, ама адски, сега не е да равина. О, мага, ела! Ела да виж нещо. Какво? Погледни към мене. О! О, ма фъга! Окей. Невъзможно да се дженерейтне така вода. Някой слагал ли? Нито кофа, нито нищо нямам. What the fuck? И виждаш, само на едната страна е тръгнала водата. Това ако някой сложи тази вода, тя няма тръгне така. Имаш и бъде. Чакай, отивам да видя там това. На равината, която не ми се дженерейтнала. Аз мисля, не ми се дженерейтнала мапа и виждам рави. Омага, чакай, равината. Равината е огромна. Добре, че само си изям тук нещата, но на боли. Ето, под мен е изоставени мини, диаманти, дженерейта ми се. Дженерейта ли ти се вече? Да. Много гадно. Тук сме надалече, между другото, понякога не се дженерейтват чънковете. Не, много често не се дженерейтват. Много често се дженерейтват чънковете и като се доближи до тях, чак тогава се дженерейтват. Много светенца, много глупости, много работи тука. Днес се качим нагоре да приключваме клипса малко, че взема стане някаква простичия тук, някакъв кав. Защо бе, седеме, стои да се да видят уважаваме физители, за кой става въпрос? Право се, трябва да видят. Къде бързаш пак ти? Еми не знам, просто нямам много памет, примерно на компютъра 20 гигабайта, сега малко му ми спиши, примерно, че нямам също памет, трябва да стрия малко порно. Така да е Доктор Хаос. И стрия малко просто ти отшива на ти компютър. В смисъл Доктор Хаос трябва да стрия... И стрия го. Новите приключения. Имах преди през последния в Майами. Ето го! Не е това, но е нещо подобно. What the fuck, човек? Кво е това? Абе, бати равината! Аз ти казвам, че видях нещо такова. Абе, дали долу да падна? Заслужа ли си да оцелят? Ще оцелям, бе. Ще го оцелиш ли ти, можеш? Целих. И аз го целих, добре. Ето го, братле, това, което видях. Чакай, стой. Ето го място. Я ме дай някакво бок, че нямам никакви... А не, имам, стой. Имам 6 дърт. Да се скача. Ето го и натам. Ела видиш, ела бързо. Чакай, я сложи торчо тук вече, че става. Не, също не слагай, стой. Не така се седиме без турчо, че някой ще каже, че ние сме минавали от тук, глупости прости. Събелярна. Не. Типа толкова си нагъл в момента. Виж колко яко. Само това ще можем тук да блокираме пътя на водата. Какво вика си намерил друго?
Това е нещо, което намерих, мисля, че. Да, с какво си видял, да? Ти в смисъл се носи това. Това видях през черка X-ray-а. През фъкания неджеративно. Ето го, ето тук. Къде си? Ох, чакай, стои, Мирин. А, дай те. А ти ли го сложи торч? Ти. Сега ти казах, сложи торч. Че се събра ерна? Ето го стои. Ева на там, ена там. Че се събра ерна. Брато, много голям, много голяма равина, бе, човек, или както шпаците каза, равин. Не се обижи шпаците. Омага! Значи шпаците искам да те си извиня за всички те пъти, които съм сшигал с твоя акцент. Демек всеки ден. И да, може да се прости. Ето го! Ела! What the fuck, брато, а къде си? Ела, бързо, това е което намерих. Къде? Е там, дето ти падна, дето падна отново в равината. Да, дето паднах и една лава, ела една лава, мол, трябва да видиш. Ще, ето е там, да, си, върни се, къде? Върни се назад. Къде? По водата, вляво, отново, да, само, да, ето. Ето. Ела да видиш за кого говорим. Я. Само погледни нагоре и надолу после. What the... Oh my god... Пещери... Шпацията копирайт! Да, това вече имаше смисъл да използваме Generate WC пещери. Да, защото това място е огромно. Той даже не може да скачиме, брат. Чувствай. Чувствай някакъв торч. Ето, омага, омага, бързо! Къде си? Е, за тази лава ти говорях, бързо слизни надолу. Леле, мада, фак! Къде си? И лапи с лазули. Няма, бързо слизни надолу. Къде точно? Тъпа! Тъпа, херевен... Чакай, да виждам те от тук, стой. Значи, гей, са мисията пара, невъзможно. Обърках кучето, не го сложих правилно се... Това се бира лаписа. Гей, за го става просто. Ти знаеш какво, ти като имаш опит и файн мод, ти мога да ги зумваш тия неща, дето не са ти се дженерит, нали? Знаеш тази работа? Да, аз го дефа направих. ОМГ, внимавай. Ута, по брат. Мисията пара невъзможна. Джумпа. Днес се опитах да свира Axel F. Ученгето от Беверхилс, песен това ще не ми се пуши много. На мей голд. Добре, тук... Майка му, за малко да падна! Си. Вър, много голем равин дават. Да, огромен, дай да го експорнеме! Дай да приключим скрип, какво ще кажа? Аз викам да приключим... Да, защо? О, бе, диамант! Къде? И злато! Еге, диамантите! Йес! Ще ги взема. Е, бати, яко! Умря ли? Омага! Оу, шит! Бързо, мърди! Тън. Къде са диамантите, бе, върли? Аз ги струших вече, бе. Ето бе. Готор! И много мяко ще кажеш смек сега тук. Да, сигурно. Разбира се, ме. Ние сме пуснали такъв хак, че само ние може да си виждаме X-ray-а, т.е. заеби. Веднага заеби! Дай да отидеме с... Спаун и да влезем в къщата да покаяме корито и да приключим. О, да. Омага. Това ще свършваме с мистериозните простоти и продължаваме с големите простоти. Да, върнеш, какво ще продължаваме с това? Къде ни е къща на там? На коя страна е бъбата? Много ме тъп, когато не си, а IGN и RF Overall. Шпацията копирайт акцент. Добре, все се опитам да престана да казвам. Омага. Представи ли това колори, то вие не сте го виждали, защото няма шанс, само някой може да го е виждал. Да, някой дето много нагъл и се опитал да влезе по най-наглия начин в имението ни. Да, но верно ти си много нагъл в момента и се бавиш. Чакай да видим тук дали всичко е затворено под контрол. Няма значение! Пран! Там! Та-дам! Пум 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 п
А да спална на края на света, нали? Да, на края на света ме спална, както знам. Ти си седнал в Шивене Хоум там. Добре, съм мили доста ресурс. Ама диаманта просто така, къде го сте? Ами, не знам, брат. На шпасите честа с майната ли го сте? В моя чест си го ставих със слънената, брат. Е, девица, винаги ти изграбваш диаманта. Винаги. Я кажа нещо като финал за клипа, брат, трябва нещо да не приключиме. Какво трябва да кажа? Ами нека просто ти я кажи, брат, трябва да приключим клипа с нещо. Пощете ми профил на лектива. Чакай, тук видях нещо. Workbench. Какво? What? Телепортирай се бързо при мене. Тъпа, а, Venom, X. Приеми. Yes. Виж, държи ме, граз бокче. Аре бе. What the fuck, бърли, как сте това? А, не мога стигане от там, брат. Абе, ние от началото на клипа... Чакай, стой. Взей го, ама ние от началото на клипа бяхме тук, нали? Ама... Нали от началото на клипа бяхме тук? Не, бъркле, как има workbench там? Ние не може стигнем от там. Ма, нали, сериозно имаше... Имаше ли workbench от началото на клипа, нали минахме от тук? Не, бъркле! Не! Ебе, чакай, ние от тук някакъв мехме, его е торчен, виждам. Да, тук, ама чай се, после проверих клипа, бъркле. Как? Кой сложи workbench? Ага. Аре, бата, искам да взема шивния! За какво си? Не мога го взема, погледни. Не мога. Ома, а виж, о, струши, как го струши, бе? Избавно. Че го взема? Внимателно го счупи. Аз не мога го взема даже, брато. Не съм взеха. Взе ли го? Аре да го заменим с нашия у нас, защото той е мистериозен. Аре го вземе това. Това е workbench, даме го на търк. Това workbench. Намерихме, вижте просто къде го намерихме, в края на света. Пробах съм отида там и да телепортира на дървото. Да, там е края, да. Виж гей, като стоиш тук и да телепортира в дървото. Ма откъде взе тоя workbench, бе? Но те там! What the f... Ама, какъв беше смисъл от това? Как... Ома гърло това. Как го взех ли ми? Гледай, сега ще по-друго клипа. Ще отивам да си лягам просто. Довиждане, до следващия път.